всички добре дошли в учебен комплекс Джани Рудари. Откривам учебната 2013-2014 година с пожелание да е успешна и здрава. На добър час от мен! Свети Боже, свети крепости безсмъртни, помилуй нас. Слава Твои сили, Святому Духу и Христо, веки веков, Отче наш, и си небесе, да свети себе Твое, да приеде царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко небеси избихев наш, да свещи наш, вместе оставим дълги наши, яко жеми, оставя ложбов наши, и не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа и Христа, и во веки веков. Амин. Господи, воли Твоя, и благослови настояние Твое победи. Православного българского им жителство. Желая ви здраве. Така да бежите да бъдете точно. Специално на първокласниците, от името на всички родители, ще си позволя да им пожелая успех в овладяване на новите знания, здраве и много усмивки през учебната година. На екипа на учебен комплекс Джани Рудари искам да пожелая здраве, все така добро ниво на организация, осигуряване на подходяща учебна среда за нашите деца и най-вече искам да им пожелая да спечелят доверието на децата през тази година, тъй като явно са спечелили нашето, на родителите. На добър час!
име и така. Името си ти кажи и в кръг се завърти. Казвам си Габи. Вече съм голям, станах на тия половина. Радостно отивам с мама, в детската градина. Тук учителката била с много обид сме приятелята. Тя, моята закила в цудата ни детска късна. Тук бригът смях и песни, тук е царство тайгите. С приятели чудесни весело минават дните. Имаме си кончета, от върхови плочета. Имаме си кончета, от върхови плочета. Леви, десни, ще вървим напред. Леви, десни, ще вървим напред. Ученичка вече се записа Али, а пък мене с тях съм бяла малка. Днес кога ми казах Богу моя малка, толкова стръмъсня ми, сак ми се доплака. Десто и мене взеха заедно с кака. Елате в моя бял палат с мечти и радости богат. Там днешна песента живей, там славна родна реч се лей. Звъни звънчето зън, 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 дечица ставите от сън. Към знания и трушен труд ловъви аз и в пек и студ. Скоро ще сме първи клас, всички в детската градина грижат се с любов за нас. Довиждане детска градина, настъпи най-трудният час. Раздяла след ще замина в училище истинско аз. А в моето детско креваче, кое ли детенце ще спи? А може би първо ще плаче, а после и то като мен ще скърби. Довиждане детска градина. Маничко, тъжен е края. Отива си нашата дружина, там малки деца ще играят. Започва учебна година. Ще викнем здравей първи клас. Довиждане детска градина, с добро ще спомни за нас. Лятото отмина, ето ни нас. С чантите на рани вече в първи клас. Чакат ни уроци, но кой се бои? Щом си първокласник, значи смел си ти. Аз празнах вече, ще мога на училище сам да вървя. Тежка раничка на гърба си да нося и галка в ръка да държа. Ще изуча всичките букви. Ще напиша на мама писъмце. Ще да хвърля детските кукли и ще мога да смятам до 100. Браво! Ще си пише домашните сам. На банко си аз ще приличам и ще бъда голям. А стената две колета, яхнали една ракета на патковата книга. Цялото бурбулички, а на патковата книга. Цялото бурбулички.
Сега вече, че на мен се карат всички. Моливче, много си лошо. Приятели, ура! Пак септември ни събра. Чакат ни сега игри с приятели добри. Вече съм почти голям, всичко мога, всичко знам. Сутринта набрах цветя за учителката ми добра. Искам сега, Криси, да видиш тази специална кутийка. Това е една съвсем обикновена кутийка с капаче и с едно купче вътре, което има много цветове. Разгледай купчето, вземи го. Сега ти ще направиш фокуса. Ето и кутийката, абсолютно празна. Искате ли да я видите? Празна, няма нищо в нея. Ето, вземи кутийката. Сега, знаеш ли какво трябва да направиш? Трябва да си намислиш един цвят, да си го харесаш от това купче и да сложиш купчето в кутийката с цвета, който си избрал нагоре. Обаче аз няма да гледам. И ще видиш как със силата на телепатията ще го познам. Не, ти ще си отвориш очите, върви напред, ето тук. Децата могат да видят, обаче няма да ми казвате кой цвета. Ето ти и капачето. Вземи капачето и си избери цвят. Аз се обръщам с гръб и няма да гледам. Не го казвай. Затварям очи и не гледам. Ти кажи вълшебните думички. Ама не така, абракадабра. Абракадабра, симсори. Хайде, давай. Сега. Твоят цвят е... Чакай малко да се концентрирам. Син. Сега ли? И чакайте да покажем. Ето! Неговият цвят беше синьо. C'est la danse des canards, c'est dément et c'est bizarre, c'est terrible comme tout, c'est dingue, c'est tout. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant, pliez les genoux, redressez-vous. Tournez ça la patate, en dessus, dessous. Comme des géants, c'est super chouette, c'est extra. Много се радвам, като виждам радостта в очите ви, особено на първокласниците, на всички деца, на всички родители и колеги. Днес е особен ден, вълшебен ден. Ден първи от израстването на първокласниците. Ден първи от новата летописна книга на Джани Родари. Особено съм щастлива. Надявам се да оцените всичко, което се прави и да се стремите към него, мили дечица. Към това, което ви учат вашите учители. Макар и по-манички да сте, вие следвате стъпките на нашите първокласници. Нашето прекрасно училище ви очаква с нашите прекрасни учители. И ви пожелавам години наред да изпитвате радост, като в този първи ден. Да сте много щастливи и да постигнете всичките си желания, да реализирате истинската си същност. На добър час и щастлив празник!
Добър час, мили дечица! Училище любимо наше, сгушено в красива планина, мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Носиш